Получихме, че ако от кръг с радиус 5 единици изрежем сектор и сглобим конус, максималният обем, който можем да постигнем, е 50,38 кубични единици. И той се постига, когато изрязания сектор е със ъгъл 66 градуса. Какво ще се случи, ако радиуса на дадения кръг е не 5, а 10 единици? Променяме с помощта на плъзгача и наблюдаваме. Променяме ъгъла и забелязваме, че отново максималният обем, който се постига, е при 66 градуса, приблизително. Естествено е в такъв случай да си зададем въпроса дали и за други стойности на радиуса ще се получи същия отговор. И така продължавам да променям радиуса на окръжността. Закономерността се потвърждава и за друга стойност. Отново обема е максимален при ъгъл на изрязване 66 градуса приблизително. Това ни дава основание да формулираме хипотезата, че ако от кръг изрежем сектор с ъгъл 66 градуса, ще можем да сглобим конус, който има максимален обем.